Уважаеми сънародници, намираме се на дъното на язовир Камчия. Това е язовирът, който захранва Варна, третият по големина град, с питейна вода. Искам да видите в какво състояние се намира управляваният от ГЕРБ и правителството на Бойко Борисов язовир в момента. Това, което виждате в момента, е спадналото ниво на язовира с повече от 10 метра. Тъй като язовирът се намира в охранителна зона, ние в момента снимаме на територията на неговата опашка до село Манолич, което е разрешено. Искам да ви кажа, че от места, които успяхме да доближим през гората, тъй като, пак повтарям, достъпът до язовирът е забранен, се вижда наистина катастрофалното състояние, в което се намира в момента язовирът, захранващ с вода третият по големина град в България. Язовир Камчия в момента умира. За да е паднало нивото му с 10 метра, това означава, че той е в най-добрия случай на 50% от своя капацитет. Аз питам, като български гражданин и като председател на Възраждане, кой носи отговорност за това престъпно управление на този язовир? Защото очевидно е, че това, което се случва в Перник с язовир Студена, това, което се случи и както се оказва и с много други язовири в страната, язовир Бебреш, който захранва Ботевград, язовир Тича, който захранва Шумен, между другото съседен, тук буквално през един планински рит, не е изолирана поредица от случаи. Това е престъпна схема за източване на бюджета и на язовирите, от което страдаме ние българите. Перник е на воден режим. Питам, ще дойде ли момент, в който и Варна ще бъде на воден режим? Погледнете! Аз ходя на дъното на язовира. 10 метра е спаднало нивото за последните, може би, 6 месеца. Ще разговаряме с местните хора и ще разберем от кога се намира язовира в това състояние. Ще видим и след като направим необходимите разговори с експерти по темата, колко време ще бъде нужно, за да се възстанови. И третият най-важен въпрос. Ще питаме и ще направим всичко възможност да разберете и вие. Чака ли воден режим третият по големина град в България? Нещо, което не се е случвало от 30 години. На тези въпроси, отговорите, ще научите веднага след като ги научим и ние. Защото, както знаете, Възраждане е гласът на гражданите, гласът на българите, гласът на българският народ.